Разчистиха нерегламентирани сметища във Велико Търново. Подробности след малко в емисията. Добър вечер, вие сте с новините на ТВН Велико Търново. Аз съм Николай Ангелов. Деца възстановиха коледни обичаи в Добрич. Ледена виелица превзе Русе. Три нерегламентирани сметища са били открити за месец във Велико Търновско. Това съобщиха от екоинспекцията в града. Сметищата са били в землищата на Дебелец и две от най-големите търновски села. След предписание към кметовете на населените места, сметищата вече са разчистени. Разтревожени граждани подали сигнал в регионалната инспекция по околна среда и води в старата столица за това, че в землищата на селата Леденик и Шемшево, както и в околностите на град Дебелец, нерегламентирано и безразборно се изхвърля смет и строителни материали. Проверка на място констатирали, че сигналите са основателни, вследствие на което, след предписания към кметовете, сметищата са разчистени. За отчетния период е подаден сигнал от гражданин, забелязал силно запенване на река Янтра. Извършена е незабавна проверка, взети са водни проби от цех за маслени утайки, намиращ се в близост, но нарушения не са констатирани. В очакване на Коледа, когато хората стават по-добри и отварят сърцата си, традиционно настъпва времето за коледна благотворителност. В рамките на Коледния базар във Велико Търново фондация Искам Бебе стартира поредното издание на дарителската инициатива, която са подкрепили десетки доброволци от цялата страна. Събраните средства ще бъдат дарени за подпомагане на двойки с репродуктивни проблеми. По Коледа доброто се оценява и възнаграждава с дарове, благотворителни инициативи и кампании. Затова за поредна година фондация Искам Бебе в старата столица организира ангелска чудотворителница в рамките на традиционния коледен базар в парк Марно поле. Над 30 сръчни благодетели от цялата страна са дарили за целта собственоръчно направени коледни играчки, сувенири и произведения на изкуството. Набраните от тях средства ще послужат за подпомагане на двойки с репродуктивни затруднения, разказват щастливите майки от фондацията. Тази прекрасна ангелска чудотворителница. Тук виждате такива красоти, които хората са направили с огромна любов, с огромно чувство, знаейки, че ще дарят живот. Няма по-прекрасно от това да инвестираме наистина в бъдещето. Това е бъдещето, нашите деца. До момента 34 бебета са се родили благодарение на програмата на Общинския инвитро фонд. Няколко от тях са двойки-близнаци. За новата година участничките в програмата пожелават на всички българи повече надежди и в най-скоро време весел детски смях да зарадва и останалите бъдещи майки. Трима загинаха, 16 души са ранени след удар между автобус и лек автомобил край Ловешкото село Микре. Загинали са двамата шофьори и един пътник от автобуса. Според очевидци, в него са пътували 50 души от администрацията в Лясковец, които са отивали на тимбилдинг. Заради инцидента пътят остана затворен за движение за известно време, а водачите трябваше да използват обходен маршрут. Над 21 милиона лева допълнителни средства са договорени за община Ловеч през отминаващата година. По думите на кмета на града Корнелия Маринова, това е добър финансов резултат. Допълнителните средства в бюджета на Ловеч към днешна дата са над 19 милиона лева. В тях не са включени средствата, които се очакват за саниране през следващата година, уточниха от администрацията. Очаква се подписване на договор по оперативна програма за професионалната гимназия по ветеринарна медицина, който ще бъде на стойност над 1,3 милиона лева. Одобрен е и проект за ремонт на спортната зала в града. Гледна точка на привличане на допълнителен ресурс към този, с който община Ловеч като бюджет разполага, смятам, че сме постигнали добър финансов резултат. Надявам се, че в тази посока след 1 януари ще имаме и друга новина, свързана с отпадането и на третия компонент, отрицателното бюджетно салдо. Много се надявам, че това ще бъде факт. Работим, за да го постигнем. И дано да успее. Финансовите корекции, които бяха актуални за изтичащата година, са 7 на стойност 793 000 лева. Намерени са средства и те са платени напълно, като общината не е допуснала да се разплащат лихви за забавене. От следващата година ще има дневна и тримесечна винетка. Това решиха днес на първо четене депутатите в Народното събрание. Стикери ще има за всички видове превозни средства.
Целта на промяната е да се даде възможност на водачите, които ползват стикер само за няколко месеца, да си купят месечна, а не целогодишна винетка. Въвежда се и срок на валидност на винетния стикер, в това число едногодишния, от момента на купуването му. Така, водач купил годишна винетка през април, да управлява с нея до април следващата година, а не до 31 януари, както е в момента. Цените на винетните стикери за 2017 остават непроменени. Годишната винетка за лек автомобил струва 97 лева, месечната 30 лева, а седмичната 15 лева. Депутатите приеха и предложението за въвеждането на вид такса за движение по пътищата, компенсаторна такса, която ще се заплаща, когато се установи, че водач на превозно средство е използвал републиканските пътища без да е заплатил законово установените такси за ползване на пътната мрежа. Доброволци влязоха днес в пострадалото от адския взрив Хитрино. В селото хората започнаха бавно да разчистват отломките от сполетялото ги бедствие. Първи в Хитрино започнаха работа членовете на доброволното формирование към община Шумен. В момента разчистихме етажите на общинската сграда, за да могат да влязат фирмите да остъкляват и вратите да се оправят, да се правят оценки на нанесените щети. И кмета иска тук да разчистим отпред площадката, ще събарят да се изнесат тия неща и ще събарят тия обгорелите дървета. Доброволците от съседните общини ще се редуват да работят по график. Служители на община Хитрино пък обикалят из селото и се срещат с потърпевшите от трагедията на 10 декември. Ходим по населението, разкарваме вода, искаме тяхното мнение дали ще искат в имотите си да бъдат доброволци допуснати и да питаме всеки от какво има нужда. Разкарваме дърва по трековика на всяко домакинство. Днес ще бъдат 100 и докато станат 1000 и до вечера ще решиме пък утре какво трябва да стане. Няколко комисии обхождат селото. До дни ще се произнесат колко къщи са негодни за обитаване и колко подлежат на ремонт. Собствениците им ще бъдат финансово подпомогнати при ремонта на домовете им. Единствено бизнесът в опустошеното село остава без подкрепа. Вчера се събрахме с кмета, бизнеса, и кмета ни каза, че няма право да задели никакви пари за бизнеса от тези пари, които са отпуснати. Останахме без работа, без стока, дойде някакъв изгоряна и няма кой да каже едно извинявай. За колко пари са вещетите? Над 80 000 лева. Междувременно бедственото положение в Хитрино остава до неделя, за да могат да бъдат завършени ремонтите по електропреносната и ВИК мрежата. Победител в третото издание на Русе Ice Fest за тази година и носител на най-високия приз. Първа награда стана на Натали Честякова. Скулптурката от френския град Бордо извая ледена виелица. Ледена феерия цари в специално изграденото за Русе Ice Fest 2016 помещение. Истинска симфония от багри и форми посреща там посетителите. В същото време обаче при отваряне и затваряне на вратата на помещението, температурата в него се вдига над минус 8 градуса. Така при посещенията на хората генераторът се включва почти постоянно и вътре се гонят ледени вихри. Според Ирина Тафлеска от Украина, фестивалът е бил на много високо ниво. Аз бих сложила шестица, защото всичко стана така чудесно, хубаво, нали? Скулптурите са сега на студено, ще се запазят повече от един месец, ще стоят, ще зарадват хората да ги гледат. Шестица от мен. Наградата на кмета на община Русе спечели Дейвид Ангерон, който пристигна от столицата на Белгия Брюксел и извая най-топлото място в ледената приказка – огън от лед. В категорията специални награди бе и призът на фондация Русе град на свободния дух. Тази година тя бе връчена на Ференц монастори от Будапешт, Унгария, който сътвори ледено излитане. Реално усещане за вълшебство и лекота. Тази година и по мнението на специалистите е много по-висок клас фестивал, но това е възможно, защото вече може да се прави на температура, която позволява скулптурите да влизат в детайли. И детайла на леда вече остава и се вижда. Сега всъщност разгърнаха способностите си. Разбира се, и тези, които работиха тази година, са именити майстори, така че имаме предпоставки от така в много аспекти нивото на фестивала да е много по-високо. Темата на тази годишното издание на фестивала е ледена приказка с мотиви от замръзналото кралство, а организаторите планират той да бъде достъпен за зрителите до 15 февруари. Желателно е те да отварят вратата на помещението за хората на време. Днес половин час русенци се опитваха да влязат и се спираха в недоумение пред заключената шатра.
Първокласници от средно училище Димитър Талев в Добрич направиха възстановка на коледни обичаи. Тържеството се проведе в етнографската къща в Добрич. Първокласници от средно училище Димитър Талев Добрич направиха възстановка на коледни обичаи. Тържеството се проведе в етнографската къща в Добрич. За първи път правят така наречения прощапулник в българското. Защото, както казаха и повечето родители, не могат да им предоставят тази възможност да се запознаят с българските традиции, обичаи. Корените ни са това. Без корени човек е обречен на изчезване. Децата разказаха какво са научили за коледните празници. Според народното вярване, Божията майка се е замъчила на Игнажден. Малчуганите пресъздадоха наричания за благоденствие, за хубав живот и поверията, свързани с деня от седмицата, в който се пада Коледа. Каквото е времето на бъдни вечер, такова ще е през юли. Ако вали сняг, пчелите ще се роят много и ще има изобилие от мед. Беше внесен и бъдника, символ на топлина, светлина на ново начало. Участниците в тържеството седнаха край празничната трапеза. Това е слама. Защо ли я слагам, не знам. Кой ще каже? Аз знам. Айде, Галите, да каже. Тази слама е благословена. Там са положили Исус, когато се е родил. Какво има на масата? Мед, за да е сладък живота, варено жито и плод. Малкото и манийка смета да станат по-много. Ние сме родени в най-плодородния край на България. В най-хубавия край. В Добружа. Това е Добружанска пита. Колкото високо вдигам питата, толкова високо да порасне житцето. А колкото са зранцата в тази пита, толкова да са шестиците на децата от първи клас. Не закъсняха и коледарите от формация Хурце. В края на тържеството децата се хванаха за ръце и отправиха молитва за здраве, сила, мир и любов за всички. С това се разделяме. Повече за случващото се в региона и страната ще намерите на нашия сайт tvn.bg. От екипа ни от мен Николай Ангелов, спокойна вечер. Останете с програмата на TVN.